Ето пак съм аз. Това е включването ново видео от Лейк Женива. Това е малко градче. Ето долу е езерото Женевското. Такъв малък стил градче. Много подредено, много чисто. Типичните малки американски градове. Ето някакви магазини, къщички. Щата Уисконсин. По-добре от Илиной. По-спокойно от Чикаго. Съм близо до Чикаго, някъде 1 час кола, час и 10 минути. Ето Лейк Женива. Прекрасно време за октомври. Типичните малки сгради. Туристическо градче, 10 000 души. Вижте, типичните магазини за сувенири. Каубойски стил. Някакви магазини, галерии, картини. Няма много движение, спокойно, тихо. Това е Америка. Другата е Америка. Ето вижте. После ще имаме включване от Чикаго, ще ви покажа за какво става въпрос там. Но това е градчето, на което на мен лично много ми харесва като място за живеене. Малко подредено, чисто, спокойно, няма престъпност. Прекрасно място за живот. Лодки. Ето магазините. Още един път. Това е централната улица. Те не са много. И надолу е езерото. Ето вижте ресторанти. Как са го направили хората? Едно малко езеро, едно малко градче. Исторически сгради тук, които са над 100 години. Чао! Чао от мен, следващото включване ще бъде от Чикаго.